Яйцата се разбиват с брашното. Налива се млякото, овкусява се с горчицата, сол, пипер и листенца мащерка. Кренвиршите се режат на ивици и се запържват в половината от олиото. Тиган с дебело дъно се загрява във фурната на 220 градуса. Изважда се. Налива се останалото олио, сипва се тестото, слагат се кренвиршите и се пече до готовност, около 15 минути.